robiți înțeți? Nu mă văd nici. Здравейте, твичери! Аз съм Михаил Петров, вие сте с канала на Twitch Fishing, канал за риболов, анбоксинг и други джаджи и други интересни истории, които се случват аутдор. Не забравяйте да се абонирате, а вие, които вече сте го направили, може да ударите по един лайк. Преди да видите огромните мустакати и чудовище, да ви разкажа каква е предисторията. Обади ми се приятел по телефона, който ми каза, искам да ми направиш от тези твоите рибарски метри. Рибарските метри от водоустойчив винил може да видите тук. С тях се мерят рибите преди да се върнат във водата. Този мой приятел ми се обади и ми каза, че иска такъв метър, обаче с дължина 2,50 на 50, т.е. 2 метра и половина на половин метър. Викам, пич, това е билборд, какво ще го правиш? Той каза, ще меря сомове. Викам, какви са тия сомове, къде ще мериш? След кратък разговор склоних да му го направя и малко преди заминаването метъра за великански риби беше готов. От тук нататък вече вие ще видите какво той направи с този метър и какви риби хвана. Айде, приятно гледане! Yeah. Някой шаран да не. А, не е до... Сомче. Я сам зарешварся. Пак добре. То са малките. То са към 35-40 кг. Да се устужим, колечо. How long is the fight? How long? Strong. Yeah? With the pods. One here. Yeah? Hi. Finish. Zapale avansa. Leko se. Аз ти голямо, а? Ти голямо. Отиди по другата водица. Не, не, отиди по другата водица. Айде, бъди го ще опитим, бе. А ако да варя чек, не мога го справя. Не, Коста, аз съм да опитим. Умотава и моята, виж. Трего, трего, виж ти отива. Не мога го чакай, ето не мога го справя. Оплетохме. Това не, чакай да вирата свърца на къде ти, бе, къде се оплево. А ти го отново няма късване. Свали на калан само върста. Да разпредем. Абе човек, свали върста само една клони, бе човек. Искам само една клони, човек. Тя и другата. Обратно. Ей,
Но се е голям, ей! Незар, то се твой. Няма значение, в уста в гъс, на двамата е. Един шабак на страх, бе. Ай, бе, стани малко, бе, ти мръка. Той за ти трудно излиза, защото излиза на страни. Да. А тя тройката е за опашката. Той значи бил с опашката. Опашката е закачел, две ти бъдите. Дима, ти си го бъдите. Тата, пошто. Може да го стигна. Дима, ти си го фанал за опашката. Давай. Това си много голям, бе. Той за ръпите са дърпали, значи не е много голям. И аз съм го втопнал в опашката. Еми на двамата. Кензар, записа са. Да, записа са. Ето е у майката. Първият го отърва, ама този го извади. Тъс малко го вържим сега към нататък. Ти само са умутал от твоето при мен. Дай го направя, го докара. Лъжи, Кензар, не му вярвай. Закачил си го. Някой да дойде да държи върста. Чакай, ида. Дръж, чая, той Кензар. За опашката. Дайте ръка, вижте, да мога го извади. Тоест добър, тоест е на 2 метра. По-голям от вчерашния. Аз. Добро, биченци! Добър, добър. А? Хубаво развива. Хубаво развива. Николай, че? Аз мислих, че е малко, ама се оказа, че лично не е толкова малко. Айде. Ако е 2 метра, значи дребосък. Поредния хубав сон около 2 метра. Дай.
Дара тас меня. Димата, няма долу да няма. А как дърпате? Не тига, че моят е 2,50. Това е, няма нищо общо с миналата година. Може и тройка, тук става интересно. Няма води ничо. Айде, лавай, не мога и да го отваря сама. Не дам, айде. Много голям. Ето и групата от Англия, иди. Чай сега ще ме видим. Деметъра. Котио, котио. Дай го. Нагласи, нагласи го е тук метъра. То си е много голям, виждаш каква разправа е. Мърфе, дай дай копата. Той добре още чист, само не му давай да се обръща. Сега се мога дико. Чакай, чакай, закрив ти. Почти 2,50. Put these on and watch the difference, look. Look at the moment and I'll put it on, look. Hey, Michelle's up there. I'll put the, yeah. Harry, quick, look at them, quick. Soma, Mishka. Look at it.